името народното. Българи зад граница търсят и събират факти за историята на страната ни. Техните разкази оживяват и се предават на децата, които учат в българските неделни училища по света. Арис Дамянова сега разказва една от тези истории. По пътя на традициите и известните ни предшественици от години върви и Венета Ненкова. Някак си започна и моят интерес към българските католици, към това, което са правили. И слава Богу, в архивите на Ватикана се пазят страници от нашата история, които ние не познаваме или малко познаваме. 400 години след основаването на първото българско училище в Чипровци, Венета предостави писмено доказателство за него, съхранявано в сърцето на Ватикана. Едно фототипно копие на писмото от 12 април 1625 година от Софийския епископ Илия Маринов, в което съобщава, че е направил училище в Чипровци, където са учили български, българска граматика, учили са латински, учили са и турска граматика. От десетилетия основаното от нея училище дава и първите уроци на десетки българчета в италианската столица. Когато дъщеря ми стана на 6 години, направих българско училище, защото в Рим нямаше такова, заедно с други родители ентусиасти, защото имаше нужда от българско училище. Образователното министерство събира стотици истории от цял свят, подобни на тази на Венета. Обединява ги кампания, наречена «Неразказаните истории на българите». Тя не само дава възможност на българските деца и ученици в чужбина да изграждат самосъзнанието и чувството, че са българи през своите преживяване, през това, че те следват родовата, родови истории. За новините на Нова, Алис Дамянова.